Влакчето е! Сигурен ли си? Да, ела да видиш. Хайде, разопаковай. Късай го, айде. Казах ти влакчето. Готово, тате, ето. Казах ли ти? Айде да го сглобяваме, тате. Сигурен ли си? Да, хайде. Ихо! Това е като другия ти влак. Да, страхотен. Има и батерии! Казах ти, тате! Да? Казах ти, че има батерии във влака. Кой ги е сложил вътре? Дядо Коледа. Гледай колко часа. Има ли дядо Коледа, бе, тате? Да. Гледай колко часа. Сигурен ли си да не е измислица дядо Коледа? Не. По какво разбра, я кажи? Иха, има две батерийки. Има две батерийки, тате. Що ти е сложил две? За да имаме резервни. Гледай колко части, тате. Има и книжка. Има и книжка. Има и три книжки. 1, 2, 3, 4, 5. Пет книжки. Как да си го сгубиме? Ще успеем ли? Да, хайде. Хайде го правим. Гледай само колко части. Мале, това до другата Коледа няма да успеем. Ще успеем, бате. Хайде сега. Я да го викнем да си го взима и да ни даде по-лесно нещо. Не. Значи, ето го.